За да стане говоренето диалог, търсим пресечната точка. Започва пресечна точка с Михаил Гюзев. Здравей, България, където и да си. Гледате пресечна точка, предаването, в което новините получават първия си коментар. Драматично развитие около металургичния завод Азовстал. От последната крепост в Мариупол, незавзета от руснаците, са евакуирани украински военни. Ходът на войната в Украина и неуспехът на Европейския съюз да наложи за сега петролно ембарго срещу Русия е една от темите ни днес. Нашите седмични коментатори вече са в студиото. Бившият социален министър Христина Христова. Политологът Сергей Петров Раджиони. И към нас се присъединява дипломатът и икономист Милен Кермечиев. Първата ни тема. По последни данни на националната статистика, инфлацията за месец април е 14,4% спрямо април миналата година. За последния един месец цените на хранителните стоки поскъпват с 4,5%, а на дрехите с 6,4%. Статистиката отчита още скок в цената на тока, природния газ, различните горива и транспорт. Да видим какви са прогнозите за цената на хляба и ще коментираме. Производителите са категорични, че без подкрепата на държавата производствената цена на хляба ще достигне над 2 лева до месец септември, а по търговските мрежи най-евтиният хляб щял да струва 2,20. Тия задържахме до доста време, но вече просто няма накъде. Но за сега е това, докато не разберем каква ще бъде новата цена на зърното от новата реколта. Ако не се вземат трайни мерки за цената на ел-енергията, за компенсации и не се спре това рязко увеличение на горивата, на дизела, според мен до няколко месеца цената твърдо ще бъде над 2 лева. Вчера Европейската комисия в пролетната си прогноза обяви, че очаква ръстът на икономиката на България през настоящата година да бъде два пъти по-малък от миналогодишния. А управляващия директор на Международния валутен фонд Кристалина Георгиева предупреди, че тази година ще бъде много трудна, защото светът влиза в нея с криза върху криза. За ръста на доходите и ръста на инфлацията, първа с коментар ще бъде Христина Христова. Чакахме последните дни статистиката да каже какво е числото на инфлацията. Числото е 14,4% на годишна база. Значи през април миналата година потребителските цени са били с 14,4% по-ниски. Не, че ни изненада това число, но ни разтревожи. Разтревожени, защото инфлацията има и индивидуални измерения. И те са най-вече индивидуални. Усещането, личното усещане за инфлация е важно. И хората, които потребяват малката потребителска кошница с основните стоки и услуги, те усещат на гърба си най-много инфлацията, защото там вече основните стоки и услуги имат още по-голямо увеличение. Там инфлацията е още по-голяма. 22, 23, 28% на някои от основните стоки и услуги. Ние вчера говорихме по въпроса за антиинфлационния пакет на правителството. Днес също го нямаме официално публикуван и съобщен, за да можем да го коментираме в детайли. Имаме, извинявайте, само предложенията на един от коалиционните партньори. Да, от различни представители на правителството. Да. Съвет, който трябва да излезе. Предстои съвет, на който трябва да се обсъдят и да видим накрая какво ще бъде. Очевидно, че този пакет от антиинфлационни мерки е много важен. Аз бързам да кажа, че трябва да много да се внимава, да има баланс между антиинфлационните мерки за хората и антиинфлационните мерки за икономиката, защото има опасност антиинфлационните мерки да се превърнат в проинфлационни мерки. Аз си мисля, чухме за предложенията за бизнеса, чухме, че работодателите даже се отказват от протеста, който беше плануван за утре. Следователно, в висока степен предложенията на правителство удовлетворяват представителите на бизнеса за компенсирането на нарастването на цените на енергоносителите и на природния газ, защото в крайна сметка те, ако оскъпят своята продукция с много висока себестойност, това, разбира се, ще се отрази на всички нас, когато отидем в магазина, за да закупим своите най-необходими стоки и услуги. Господин Кермечиев, от това, което чуваме, като... Айде, всички ние виждаме и усещаме инфлацията. Сега я виждаме и в числа.
обаче като евентуално решение. Съжаление, трябва само да добавя към черните краски на госпожа Христова, защото ще добавя тази толкова интересна, но вече леко позабравена и оставена назад тема за плана за възстановяване, който и очакваните средства, които трябва да дойдат от Европейския съюз. Спомняте си само преди месеци, един вице-премьер служебен, така съвсем ведро развяваше плана. Той беше връщан, преправен и беше наистина направен един Франкенштайн, който беше от стария план, плюс някакви наистина толкова амбициозни проекти, че даже Европейската комисия беше учудена и го прие с отворени обятия, тъй като там бяха заложени такива невероятни подобрения в околната среда, в зелени мерки, възможност за прекратяване на всякакви доставки на въглища или употребление на въглища, закриване на толкова много предприятия, които са свързани с това, и минаване на друг тип, как да кажа, пренастройване на нашата икономика, което в момента няма да се случи. Защото войната доведе до съвсем различен начин на потребление на енергоисточниците. Зелената сделка в момента нито една от европейските държави не може да изпълни. От друга страна, видимо е, че Европейската комисия ще държи и на това, и на борбата, разбира се, с корупцията, където продължаваме да не показваме някакви сериозни промени. Тоест, така леното продължаване на промяната не се случва, за да може тези средства да дойдат. Защото вице-премьер обяви много така също ентусиазирано, че края на юни ще влязат първите средства. Но те няма да влязат. Защо го казвам всичко това? Защото в крайна сметка тези пари бяха заложени още в предишния бюджет за миналата година, като подпомагане на националния бюджет, за да не можем да теглим нови допълнителни дългове. Не само ще е допълнителни дългове, но ние сега започваме да вадим пари по плана за възстановяване от нашия бюджет, извън всички разходи, които правим, за да почнем да финансираме проекти по плана за възстановяване, очаквайки Европейската комисия в някакво бъдеще време да тези пари да ги възстанови. Като верността да не ги възстанови е голяма, отново казвам, поради много аспекти, които се промениха и възможността да не е изпълнение на тези проекти са много голями. Така че дупката, която се оформя, всъщност е доста по-голяма от това, което в момента е заложено, тъй като оптимистично това предоставство очаква тези пари да влязат много така, с огромно желание, но те няма да влязат. Това означава, че или ще влезем в нова дългова криза, т.е. отново ще теглим кредити и тези разходи, които в момента правим, пък трябва да прибавим разходите, които са за пълно възстановяване, което по никакъв начин няма да помогне на това България най-накрая да покаже някаква стабилност и предсказуемост в своя растеж. За това съответно такива и числата. Ако мога да добави, икономистите и финансистите казват, че до края на годината ще продължава да расте инфлацията. Това е много тревожна тенденция и евентуално към края на годината може да се успокои, да. Но това не е скоро. Ето, трябва да добавим и обявения поне за сега пакет на обща стойност 2 милиарда за мерките, за които говорим. Пак казвам, като прибавяме милиардите, в един момент наистина това правителство ще бие всички рекорди по харчене на бюджетни средства. Да, ако добавим съфинансирането по проекти с Европейския съюз за инфраструктура, там пък вече стават още повече. Предупреди министър Караджов. Сергей Петров. Аз с риск да се повторя и това, което вчера коментирахме. Така или иначе бюджета, с който тръгна това правителство, не беше въобще фискално консервативен, беше с раздути публични разходи. Това, до което ще стигнем, са нови дългове, както беше споменато малко по-рано. И голяма част от мерките, които аз виждам, моята лична скромна оценка е, че по-скоро може да понапомпим инфлацията, отколкото да се преборим с нея. Цифрите, които виждаме, не са изненадващи. Те дори са с огромен потенциал, както беше споменато, всъщност да се увеличават. И по моя скромна оценка не до края на тази година, а още доста време напред погледнато. Тук може би лек коментар бих искал да направя. Много разделяме сякаш мерките за бизнеса, мерките за хората. И да се търси баланс между тях. Разбира се, от една страна е така, но от друга страна трябва да си даваме сметка, че в крайна сметка спасяването на бизнеса е спасяване на работни места. Така, борбата с инфлацията, ако е успешна, тя подпомага и бизнеса, и хората. Хората в крайна сметка заработват, получават своите доходи от повечето от тях в България от частния сектор. Така че спасяването на частния сектор е и мярка, която подпомага хората. Аз само добавя още едно изречение, да дадем пример с други държави, да, от
Източна Европа, но член Европейски съюз. Какво направи Унгария? Унгария каза, ние налагаме вето на търговията с нефт, защото сме 100% зависими от нея. Ние ще се откажем от това наше вето, но това ще струва 780 милиона евро. Натолкова са изчислили своите загуби, те да преминат на друг тип доставки, друг тип потребление на енергоисточници. Ние, ако в момента се опитваме да вървим по този път, ние трябва да изчислим загубите, които бихме претърпели от съответно налагане на много по-тежки санкции и съответно да се обърнем към европейския бюджет и за помощ от там, защото унгарците много точно изчислиха колко биха загубили от налагането на тези санкции, които допълнително утежняват икономиката, и си сложиха цифрата на масата и казаха честно, ние не налагаме вето политически, ние го налагаме икономически, защото ние не искаме нашите хора да страдат и нашата да страда от това, че в момента прекратяваме едни доставки и не можем да намерим други. Това ще струва на нашия бюджет толкова пари, дайте да видим как да го направим. Ние и това не правим всъщност. Аз ако ми позволите да добавя това, което споменахте за Унгария, много интересно и тук трябва да си говорим вече и да направим някакъв аналог с това какво се случва в България. Защото ясно, че в основата в момента на кризата, която очакваме да се задълбочава, нали, изключваме вече пандемията, която оказва своето влияние и продължаваме да виждаме сега резултатите. В момента това са така наречените енергийни източници. Забележете, Унгария, която е с много особена позиция за ситуацията в Украйна. Орбан, който обяви Зеленски за свой враг публично. Дори Унгария беше включена в проекта за ембарго в изключението, които ще имат по-дълъг срок. А България не беше. И в същото време България е държавата, която няма да окаже военна помощ, скри се зад формулировката военно-техническа, която, да не влизаме в детайли, но тя е много имагинерна и теоретична, която може да окажем всъщност. И в същото време виждате, че пък ние решихме да предприемем действия, с които пък да бъде спрян газа. Да, според... Така че тези резултати на дипломацията и на преговорите и на способността на този кабинет да защитава българския интерес, той стои на масата и е красноречив. Европейския съюз не ни включва в изключението за ембарго от нефта и Русия спира газа на България. Вие преминахте към, така да кажем, външнополитическите фактори, които помпат инфлацията. Търпаме си към себе си чергата. Да, но госпожо Христова, когато говорим за инфлация, нали, някак си трябва да растат, когато растат цените, да растат и доходите. Но ние не виждаме да растат доходите. И къде да се търси баланса в това? Сега имаме една голяма група хора, 2 милиона и 60 хиляди души, които са пенсионери, които живеят и осигуряват своето качество на живота от пенсиите. Там социалният министър излезе оня ден и каза, че ще се увеличат пенсиите от 1 юли с актуализацията на бюджета с 21,6. Очевидно това покрива ръста на инфлацията, която ни съобщиха официалната инфлация. Разбира се, веднага тук трябва да махнем 14,4 и да видим колко всъщност е увеличението на пенсиите. Даже беше казано, че със същата тази актуализация на бюджета, аз не знам този бюджет, какво ще става с тази актуализация и как ще стигне за всички тези неща. От 1 октомври отново ще има преизчисляване на пенсиите с цел да се намали разликата между старите и новите пенсии. При еднакъв осигурителен принос, при еднакъв осигурителен стаж има разлика в тези пенсии. Това е очевидна несправедливост. Очевидна несправедливост, това преизчисляване с по-съвременен осигурителен доход от 2021 година се казва, че ще бъде направено, което ще струва на хазната 5 милиарда лева. Надявам се да се намерят тези пари и да се тръгне малко по-начисто в нашата пенсионна система. Сега добре е и това, че говориш се, че COVID-добавката от 60 лева ще стане антиинфлационна добавка от 60 лева, но това няма да се случва и по-добре, защото трудно се дават аргументите на хората какви са тези добавки. Хората си ги мислят, че са част от пенсиите. Ще бъде в преизчисляването от 1 юли. Е, да, има, тези хората свикнаха вече да получават така наречените добавки, наричани по един надявам или друг начин. Да няма хора, които да получат по-малко, отколкото през януари. Спомняте си какво стана, когато тръгна едно друго преизчисление на границата между двете години и се оказаха хора с по-ниски от предварително сметнатите си. Да, беше голямо недоволство и основателно. Ама това трябва да е, разбира се, за управляващите много така сериозна, удивителна. Точно какво се случва с пенсиите. Но нека, ние започнахме малко погледа и към
извън границата на България. Какво се случва в Украина? Фокусът върху хода на войната, като че ли бе изместен от икономическите ефекти, но след рекламите. Гледате и слушате Пресечна точка, втората ни тема. В Мариупол се провежда операция по евакуиране на последните украински бойци, блокирани в огромния металургичен комбинат Азовстал. Повече от 260 от тях са изведени от укрепленията им, потвърдиха властите в Украина. Откарани са в градове, контролирани от проруските сепаратисти. От Украинското министерство на отбраната заявиха, че ще започне процедура по размяна на всички евакуирани. Ето какво каза украинският президент Зеленски. По отношение на ситуацията в Мариупол, благодарение на действията на въоръжените сили на Украина, разузнаването, групата за преговори, комитетът на Червения кръст и на ООН, надяваме се, че ще спасим живота на нашите хора. Сред тях има тежко ранени, за които полагаме грижа. Искам да подчертая, че Украина има нужда тези украински герои да останат живи. Мисля, че всеки адекватен човек ще разбере думите ми. Операцията за спасяването на нашите защитници от Мариупол беше започната от военното разузнаване. Работата за прибирането на хората вкъщи продължава. И тази работа изисква деликатност и време. Както стана вече въпрос, в същото време Европейският съюз не успя да постигне съгласие за въвеждане на нови санкции срещу Москва, които да включват ембарго върху руския петрол. Позицията на Унгария остава непроменена и страната не подкрепя ембаргото заради зависимостта си от руския петрол. Това, което се случи в Мариупол, как променя хода на войната, пръв със анализ ще бъде Милен Кермечиев. Според вас, случи ли се нещо, което да е като краягълен камък в досегашното развитие на Определено, на защото най-накрая президента Путин може да обяви някаква победа, която толкова изстрадано, все пак и двете страни с толкова много жертви, беше постигната, а и толкова беше желана от руската пропагандна машина да бъде извадена за потребление на своите народници, тъй като това забуксуване, това тежко затъване на руско-турската армия в този конфликт, всъщност започва да обезверява и господавателите в Русия. Така че сигурен съм, че той рано или късно ще развее тази победа, казвам кавичка, тъй като това беше унищожаване на един цял град. Това е един сирийски сценарий, който беше приложен и то точно от генерали, които имат опит в воденето на такива военни действия в Сирия и довеждането на точно такива унищожения, които гледахме само преди няколко години. Така че това наистина е желано за Русия, поне малко да дадат глътка въздух от напрежението, което се налага. Но в гледна точка на конфликта, по никакъв начин това няма да промени хода на войната, защото в крайна сметка виждате, че преговори няма. И двете страни не желаят да има преговори, защото и двете страни продължават да вярват Украина все повече, Русия все по-упорито, че ще спечелят тази война. В момента, в който те продължават да смятат така и тази малка победа, отново казвам в кавички, им дава това самочувствие на Русия, те ще продължават да блокират бъдещи преговори. А от друга страна, те им продължават пък руската икономика продължава да има и глътката въздух, която им се дава от Европейския съюз, защото за последните два месеца и половина европейските държави са платили 50 милиарда долара за източници на Русия. Само Германия, най-голямата икономика в Европа, е платила над 9,1 милиарда долара за потреблението на газ и петрол. Това горе-долу прави около милиард долара, между 700 милиона и милиард долара на ден приходи за Русия. Колкото горе-долу, между другото, е и това, което харчи Русия за поддържане на военните действия. По анализи на военни анализатори, те са похарчили около 1,2 милиарда само за унищожаването на Мариупол в техника и оръжие, което са използвали. Така че, докато има тази живителна връзка, т.е. докато има свежи приходи в и без това
буксуващата руска економика, той като няма общо мнение и становище на европейските държави, всъщност Русия би продължила това, защото за тях човешки живот е ясно, че не означават нищо от една страна. А от друга страна, отново казвам, те все пак се опитват поне да задържат нещо, което му стана като териториално завоевание, тъй като се видя, че този блицкриг, който първоначално беше заложен, тотално вече не стои на дневен ред. Очевидно, даже и Одеса, която беше, да кажем, някаква цел като стратегия първоначална, даже и тя не може да се осъществи. Но тук последно изречение, защото днес трябва да стане дебат, в крайна сметка тази промяна на Съединените щати, която започна наистина да вкарва много тежко оръжие, и то по натовски стандарти в Украина, всъщност външният министър, държавен секретар на Съединените щати Блинкън много ясно обясни. Той обясни следното, че те искат да нанесат толкова сериозни поражения на руската армия, че тя след 10 години не може да бъде агресивен нападател на държавите наоколо, което между другото ще промени изцяло, ако това се случи, картата на бившия Съветски съюз, защото на Горни Карабах конфликта си спомняте Русия, да, колко беше активна. Зони, в Грузия спомняте какво беше, в Казахстан проблемите, които бяха възникнали, да не говорим за Молдова, да не говорим за Беларус, така нататък. Тоест, ако Русия загуби своя статут на супер регионален полицай в бившия Съветски съюз, и от друга страна супер военна сила, това ще доведе наистина много сериозно накърняване на имиджа на Русия, което пък би довело и до други регионални конфликти, които биха се разраснали. Това обаче става на фона на адски много загинали от двете страни. Сергей Петров. Случващото в Азовстал, всъщност, ние работим с много ограничено количество информация относно това какво точно се случва. Дали тия напуснали всъщност в момента не са само ранените и какво остава с следващите? Защото ние имахме данни за Азовстал, че там има 1000 военни, от които 300 ранени. Горе-долу това е бройката на ранените, които знаем, че в момента са успели да се измъкнат от там. Азовстал има символично значение и за двете страни. Знаете, пропагандата е едно от най-важните звена по време на война. За Украина това са лицата на героите, украинския героизъм, украинското ополчение, които държат в нечовешки условия, без храна, без вода, без ток и продължават да отбраняват. За руската страна там е едва ли не нацистка крепост, нали, в която се крият едни страшни бандеровци, от Азов. Между другото, тук ще се позволя да отбележа някои неща, които може би е наистина много добре зрителя да знае, че всъщност така наречените бандеровци, Степан Бандера е бил три пъти арестуван от немските власти тогава, брат му е убит и измъчван в Аушвиц. Нали, това са неща, които хората е добре да знаят и да си дават сметка. И първо не е от първото поколение украински националисти, а второ или трето, като първото е било от градове като Одеса, Херсон и Харков. Защото, нали, другата теза е, че едва ли не украинския национализъм е някакво западно явление, австрийско, което не е вярно. И сега е много ключов в момента как двете страни ще изкомуникират това, което се случва в Азовстал. Видяхме украинската страна и хората от Азовстал, че не споменават думата предаване, всъщност, че изпълняват това, което им е заръчено. Това прави впечатление, че не се споменава тази дума. Да. Абсолютно. И те казват, ние правим това, което на нас в момента ни беше казано. Украина рискува, в момента може да тръгна негатив, защото хората така създадоха този героичен образ до огромна степен заслужено за тези момчета, но сега става ясно, че тяхната задача е била там в тези нечовешки условия с огромни загуби и от тяхна страна, всъщност да позволят на другите части на ВСО да се прегрупират. Аз не смятам, че тотално е затънала Русия в тази война. Все още има един огромен риск. И то е в югоизточната част на Украина, от Изюмското направление на юг. И от Мариупол, ако се тръгне в северна посока. Там може да бъде заключена всъщност най-боеспособната и подготвена част от украинската армия. Това е огромният риск, който все още остава и който все още стои на картата, въпреки, нали, разбира се, видяхме какво се случва покрай Киев, Суми, Харков, бяха изтласкани до границата. Вместо блицкриг да направят на Украина, те им направиха два с украинската армия. Буквално Буча, Гостомел и Ирпен, те ги обградиха там. В Харков направиха нещо подобно покрай границата. Така че да, има
ужасяващи решения. Покрай Северодонец също виждаме загуба. Това е колосални размери на загуба на техника. И определено имат проблеми с структурата, с командването, с оперативните задачи и тяхното изпълнение. Но най-големият риск за Украина все още стои и това е всъщност заключване на най-боеспособната част на украинските бойци. Според мен е теоретично това, защото в крайна сметка след 3 месеца военни действия без много свежи подкрепления, в момента има 20 батальона, които стоят в резерв, които означават се още 20 000 човека, разполага Русия за много бързо преместване. Вече 3 месеца доста техниката се амортизира, говоря на руската армия, доста щети понесаха и в техника, и в жива сила, така че според мен наистина имат теоретично възможност да стане това, но практически според мен е почти невъзможно. Тази помощ, която в момента влиза от западните държави, това решение за тежкото въоръжение всъщност нанася доста повече щети на руската армия точно в момента. Аз тук дори ще се съглася до голяма степен. Аз казвам какъв сценарий съществува. Да. Много слабо вероятен. Защото липсват няколко фактора. Това е мотивация на първо ниво, изключително ниска в момента от руска страна. Второ, що се касае примерно артилерията, гаубиците, М37, нали, които обсега и точността им е много по-добра от на руската страна. Нали? 30 км точно срещу 18 км. Добре, да, интересен анализ наистина на това, което се случва и на бойното поле. Но, госпожо Христова, вие имате опити в европейските институции. Реакцията на Европа към този етап? Аз си мисля, че ситуацията, блокадата в Азов стал се приема по-скоро като една трагична страница във войната в Украина. Мисля, че хората на Европа така приемат тази ситуация. И ако погледнем човешкия аспект, това наистина е една трагедия. 2 месеца и половина блокада, обсада или каквото да го наречем, 82 бомбардировки, доколкото разбрах. Заедно десетки дни са живите хора, умрелите хора, тежко ранените хора, без вода, храна, лекарства и каквито и да били условия. Даже има един такъв факт. Съпругите и майките на бойците там само за една седмица са събрали подписка за ОНЕ, която са предали с 900 000 подписа, за да ОНЕ да помогне да бъдат изведени бойците, защото имало и цивилно население, и бойци, и полицаи, и така нататък. Но аз мисля, че това ще остане в историята като трагична страница. Добре. За да ни остане време да коментираме и следващата тема, връщаме се на българските пътища след рекламите. Вие сте с пресечна точка, третата ни тема. Мотористи от цялата страна се събраха пред сградата на Народното събрание, като обявиха, че ще внесат искания за промени в закона за движение по пътищата, чиято цел е да се намалят катастрофите. Сред тях начинащите мотористи да имат право да карат в бус-лентата, а за по-опитните да се осигури коридор между пътните ленти, за да не се движат между колите. И още ограничението на скоростта на магистралата да се промени от 100 на 140 км в час, а на скоростен път от 80 на 90 км в час. И ако погледнете статистиката, много от ПТП-тата стават заради отнето предимство на мотористите. Значи аз като идвах, полицаите са тук, там имаше 2 автомобила, които правиха обратен завой на двойна непрекъсната. И никой не ги санкционира. Не искаме да плашим хората, не искаме да предизвикаме някаква паника. Идеята е да вървим към по-добро. При мотористите дойде с мотопед транспортния министър Николай Събев. Имат ли основание предложенията? По темата пръв ще бъде Сергей Петров. Сочени са като за лудите глави по българските пътища и хора, които предизвикват с движението си неразумно много инциденти. Но ето сега виждаме друго поведение от самите мотористи. Самите те казват, че биха желали промени, с които да се промени това, което се случва. Сега, намаляването на пътно-транспортните произшествия има стандарти, стратегии, принципи, които са приети, така наречената визия 0, Vision Zero, която всъщност предвижда да се намали да се намалят инцидентите по пътищата. Тя включва така наречената зона 30 в централните части на градовете, нали, там къде ще да се обособява. Значи, разбирам хората, първо мотористите, нали, ние ги сочим луди глави, има различни типове мотористи. Аз познавам изключително цивилизовани, интелигентни хора мотористи, които, нали, не правят тези звукови шоута в жилищните квартали, с които да събуждат всички, защото пък има и такива. Но
движението по пътищата започва да се включват и нови участници. Тоест, един път имаме електрически тротинетки, един път имаме мотори, един път имаме автомобили, имаме и пешеходци. Значи тези всички групи, които се движат, те всички заедно трябва да седнат в крайна сметка и да се намери начин, по който абсолютно всички те, нали, да бъдат удовлетворени. Дали има нужда от промени в закон за движение по пътищата, ами те, всяка една от тия страни смята, че трябва да има. Да. Дали обаче предложенията трябва да излизат само от едната страна, не мисля. Тоест, тук мисля, че трябва така да бъдат включени абсолютно всички участници в движението по пътищата, да се видят кои са основните фактори, които създават предпоставки за ПТП-та. Къде имаме най-голяма концентрация, защо, какъв тип превозни средства, какъв тип нарушения, кои от хората извършват. Нека да има по-сериозни санкции, ако трябва, за тези, които нарушават. Независимо какви са те, с какво се предвижват, дали са пеша, с тротинетка, с мотор или кола. Но ние трябва да гледаме много сериозно на този въпрос. Хубаво е, че има такава инициатива за промени в движението по пътищата. И е хубаво от тази гледна точка, че ние в България, всъщност, като изключим всички други проблеми, които имаме, положението е много неприятно, що се касае до пътно-транспортни произшествия, както и включително такива с летален край. И така, всички участници в движението, казва господин Петров, госпожа Христова, да им се удовлетворят и да се намери пресечна точка. Но не е ли безопасността единствената пресечна точка за всяка една група, която е? Да, безопасността трябва да е ключовото нещо, ключовия фактор, за който да се мисли въобще, когато говорим за движение по пътищата. Както каза Сергей, мотористите са участници в движението по пътищата, но нека да има баланс на правата и задълженията, които имат по нормативната уредба на държавата. По-скоро битува обществено мнение, според което за мотористите се смята, че развиват много високи скорости на опасни отсечки и създават условия за пътно-транспортни произшествия. Нека наистина да се направи нов анализ, като добавим и новите участници с електрическите тротинетки по пътищата, с които напоследък се съобщава за доста също произшествия. Очевидно, че е време отново да се седне и да се погледне закона за движението по пътищата и да се види какъв баланс на правата и задълженията да има за участниците в движението. Който печели рекордите на Гинес за най-променен закон. Да. От началото на демокрацията у нас това е най-променения закон. Ако трябва още да бъде променен, но да се стигне до този баланс. Господин Киремечия, вие идвате от Варна за предаването, да кажем, така да издадем малко бекстейджа на предаването. Е, срещнахте ли мотористи по пътя? Аз ще започна малко по-далече, тъй като съм единственият моторист, всъщност, между всички вас. Да. И за първи път си качих на мотори, като бях на 16 години. Законно, тъй като живеех в друга държава, където там беше разрешено да се кара мотор на 16 години на възраст. Кара мотор от 36 години. Всъщност, сега последните 2-3 години нямам, заради напредналата ми възраст и килограми. Това, което наистина мога да кажа, че в момента е страшен хаос в закона за движение на пътищата и изобщо в начина, по който се регулира движението на пътищата, тъй като това, което говорихме за, нали, автомобили, мотори, тротинетки, забравяме, че в момента има компания, която предлага и моторчета електрически, които също могат да се вземат на също така свободна... А това са за абсолютни любители на, за първи път, които се качват, имат, примерно, тишко, но се качвали на такива моторчета. А те, само да кажа, че това е, може би, най-нестабилното превозно средство, тъй като е с много малка тежест, на тежестта, с много малки тесни гуми. Тоест, падането там е почти гарантирано. Така че проблема е в това, че нормалният, обикновеният водач не осъзнава, че мотора се движи точно с два пъти по-висока скорост, колко се движи останалия трафик. Поради това, че наистина минава се между коли, минава се по бус ленти, моториста развива точно два пъти по-висока скорост. Съответно, той е два пъти по-застрашен от ПТП-та. Наистина става два пъти повече, доста по-големи щети, заради това неосъзнаване. Тъй като ти виждаш в огледалото едни фарове, решаваш, че е далече, защото преценяваш, че скоростта на общия трафик е примерно 20 км в час, но той се движи с 50. Това не го осъзнаваш в момента, който отново погледнеш, той е вече до теб и ти си напълно да правиш маневра. Така че това наистина е сериозен проблем. Той не може да го промениш в закони.
Но що се касае промените в частта да се кара по бус лентата, това наистина не е лоша идея, тъй като това маневриране между колите е много опасно. Но от друга страна, за мен пък е парадокс, че във всички европейски държави, особено в европейските столици, такситата могат да се движат по бус лентите, а в България не може. Да. По този начин, ако аз искам да взема личния си автомобил и да ползвам такси, едно и също е, тъй като няма да се придвижа по-бързо от точка А до точка Б. Единствено автобусният транспорт може да направи това и разбира се метрото. Така че, когато се говори само за това, сега в момента се бунтуват водачите на мотори. Утре, защо да не се разбунтуват таксиметровите шофьори, да кажа, че ние искаме това. Те отдавна настояват за това. Да, въпросът е, че Столична община не го взема това като решение. За мен това решение за моторите в бус лентата е абсолютно на парче взето. Така че за пореден път някой, който е грамогласен, му се обръща внимание за много кратко време. И според мен това ще забрави и ще изчезне, както изчезнаха и всички други желания за промени в уредбата на София, която наистина е ужасно хаотична. Да, аз съм сигурен, че на фона на първите две теми, които коментирахме сега, зрителите си казали, Боже, защо се хванаха с моторите сега? Да, ама те са пълноправен участник в движението, в което сега всички ние ще излезем и нашите зрители ще влязат. Добре, благодаря ви. Много интересни коментари. Очаквайте ни утре веднага след новините. 16.